нашия следващия блок чалендж ще бъде с ето тези дъвки. И след всъщност чалендж е да излезеш най-много дъвки. Всъщност да. И след всяка дъвка ще казваме по нещо, за да бъде по-интересно. Искаш да започнем? Да. Всеки си има по едно такос и резерви. Заслужава си. Заслужава си цялото жертване, пък каква е жертва, само да ви разправя. Миша е хубаво. Ти са май най-гадните дълки, които съществуват някога. Ти ми даваш да... Ооо, те ще му заболят зъбите. Имат вкус на дъвки турбо. Да, малко. Няма да има вкус на ябълка. Май. Не съм сигурна. Да, е тяща. Чизни. Абе, малко твърда. Това е вишки са. Зато ти казвам, ма заболят зъбите. Прежава са. Малко ви бра сладко. Малко това е диабет стои. Минимум. Да, следващо. Тя ще може да болят на зъбите, бе. Име. Моята деформирана. Добре ми изкупи по-дома. Дъвки файто или хуба буба на метър. Всички обичат хуба буба на метър. Не точно. Не. То трябва да спре да бягаш, но дигат ги въобще. Аз ще фана диабет от това. Фана карай си. Не дай звуци, бат, чува са. Пак ли бе? Вече сме на четвърта чак. От майко. Ох. Как ги дъвчиш, бе? Ами така, и тук ги такова ми бия да се мачкат. Но то трябва да става бавно. Ама то така не е интересно. Сигурно. Като стигнем някъде, тук ще стане интересно. Вижте, дори сме с приятели салфетки, като почне да потича. Тото и до там ще стигнем. Един зъб вече ме заболя. Малко е. Ай, Ох, чума. Ти твоите, моите ли? кой ще е, да? И тя къде отиде, бе? Там. Ох, забраха ме кръв. Тя. Ну така, малко се забавихме с това. Това сега ранчо, защото не можахме да се... Първо не можахме да... Не можахме да се наканем. Ами да ще изберем какво да правим всъщност. Аз бях решил, ма не бях споделил моите такива възгледи и идеи с копието. Продължаваме. Много хубаво. Ти знаеш най-добре. Да, така е. Да, така е. Да, така е. Аз мина 3. Шестата дъвка сме. Все още дъвченето върви добре. Да, така е. Не ми харесва как ме отговаряш. Да, така е. Нашето не ми харесва как млящиш. Ако млящате, не? Да, така е. Дъвка може би?
Не пиш кое работи май тук в съдържанието. Чакай сега ще кажа какво пише. Може би ако ги съединя... Дъвкаш по-довкус. Един по-довкус не усетих до сега. Чакай ма. Чакай. Поне 4 ма е. Поне 4 е темата. И то така е. Айде, дай на топка да положа. Дъвка може би. Сериозно ти казвам, не усетих една по-добра вкус. Уа! Ти сок на годно се заели, мачме се. За 2015. Чест. Чест. Ами, не знам, чакай. Както е, пазел ми няма вече. Така или иначе. Ако да го съединя. На коя дъвка сме? 2, 4, 6. Осмата дъвка. Бързо може да продължи до 8. Броенето до 8 е изкуство. Не омалуважавай това. Ева, още пича, брат. Опа, ще се задая. Ще хвана диабет съвсем. Сериозно. Ако не ставаш по-голяма, си ще да ги вземам мън. Става по-голяма и по-голяма. Малко са твърдички. Но малко. Някои са като бетонени блокчета. Колко бяха още всичките дъвки? Така. Дай ми това. 12, 30 и 40. Сега се пробвам да правя баланчини. Не, баланче. Ти се задаеш него балан. Заболяха ме черешите. Тук мускулите ме заболяха. Значи от интересна ти малко това ми си дъвки. Сега ще пробвам да направя баланче. Те балан. Айде дъвчиста. Какво, ела да подачиш малко мъчене, че ме заболява. Дай. Дъвчи народе възроди. Айде да засилим темпото. Мама. Не толкова зле. Ако имах време да превръщам. Благодаря, беше. Толкова дълго не съм... Толкова дълго не съм дъвчил дъвка, която да е сладка никога. Идем. Преглъщай! Малко брат! Скоро ще почне да тече човек.
Дали са не стигнат? Май не. Не бях подобно съм. Да го пратим за дъвки. И кажа, че е тук при тук. Абе, може се. Ама не от теб. Не, такива ако има. На блистърчи, как се казва? Не знам. Може да продължаваме. Ау! Тая ти стигната. Ама как може те да не стигнат като се замисля? Що се само има... Защо? Няма да може скоро. Ама ще продължава към мен. На половинка. Я съм чур. 5 или 5. Мале, научи се да дадеш на стърчиш. Бях на един баха. Помня на дипломирането. Ох. Кога един път пуснеш след качество, ще го прибия. Тичере! Как петрон? Давай. Тежко са по-мънички, бе. Я. И това е това. Ага. Това е веднага. Ти ще стигна. Къде взема? Такива. И посъди. Деца по много. Вземи едно тако си кажи. И тако си искам. Аре. Ако има такива актения, такива искам. Ако няма те, Сигурно има такива. Не би трябвало. те стигзи. Те са кафат. Да направим реклама на Kaufland за дъвките. Ами, ти спия малко. Че... И падна ми дъвката. Я виж потърся я къде. Падна нататък. Не върно. Аз вижте как ти нататък. Намери га. Вижте. Не стана много сладко. Като се натъпчем усите хубаво, може да правим някаква скороговорка. Мой. Аз вижте, но се умори. Дъвче по-бавно, като е живно животно. Дете май дъвчат бързо. А колко покажа? Но той те сдъвки е, човек. Извинявам, Извинявам, че наплюх. Пазадам так. Аз ще разправям и после. Това трудно за преживение. Виж какво мизерия си направил. Дъвче сам. Айде пробваме. Много безкрайно сладко е. Айде прави Луи с карикатуриста.
А не знам какво беше. Много ярко забравих. Аз съм турист, нещо такова. Сигурно съм смех нещо с карикатурата, обаче. Карикатурата е така, там са кръстилата. Така, да, така е. Ами, аз ще призвадим нещо, да. Имаме още една дъвка. Ай, лапе. Тук дойде втората серия. Оказва се, че тези всички дъвки не стигнаха. Нека да направя показ. Ако може да ми го подадеш, не го искам. Ето. Ето тези всички сега. Това казаха ненужно. Как ще да взема от тези още едно? Не знаеш, ти няма да стигна, бе. Навторно това! Трябва да взема малко въздух. Това не е хоп. Че ги разбираш. Искам ще разбираш и ще не си. Втората серия и дата. Няма. Не съм такива. Колко ли? Добре. Така? Връща се веднага. За колко? Ти са 50. За един да това е. И е се значи. Те са по-големите си, да. Да, 10 дни. 10 дни. Ама една ни трябва, не имаш работа сега, човек. А здесь между шумом впереди, после шули. Значи, първо просто те по 3 плета Къде е наша бро? Петър плет, плете, три пръта, плета. Плети плета. Плети плета е плета. Три пръта, плета. Пил всичко. Рачо реже риба. Кал на кръста клая, крави коренеги по 3 крашки карети. Ига! Това съм да бъда. Чакай сега. Крал Клара е Крал Карл и кралица Клара, крали кларинети от кралските карети. 6 се уж. 6 суши се сушат на 6. Съм пани за хуя. На 66-то шосе се шелая. 60 суши на суши се суши. Айде го 60 шуши се сушат на 66-то шуши са 6 шешлада, 60 са... Шише се шуши. Шише се шуши. На шуше се шуши. Искам да я като тъпчем с още дъвки, какво ще стане? Да, беше надолу към... Почна да ми става лошо. Минимум. Давай следващото. Значи отишъл признати да знаете какво значи думата значи отговорът на знаете не знаете думата не знаете. Това ще е писаното. Значи отишъл призначи да пита значи какво означава думата значи отгоре уче значи думата значи нищо не значи. Баба, боба, баби, боба, баби, боби. Бъбръга, бози, бобъти, бозро, бъбре, бъбрете, бозро, бъбре, бозро. Ако разбраш нещо, бабе. Чичковите червено тиквенчковчета. Къде е това? Е така. Всичко е червено тиквен...
червенотиковени скопчета. Да, червеноников си някой става. Човек, човек, чернобрат, черномустачи. Геша. Кълпак над кълпак, под кълпак на кълпак. Кълпак. Втора серия! Ще щупим зъбите, естествено. Това ми бъде шест между другото. Остай после. Давай. Тинг. Не съм му хвърляла. Не, ще налапнах 5 такива. Мога гаден вкус. Русо пасе, просо пасе, Почини с малко, да ти са. Отгласка. Дай нататък. И че забавно. Кое? Джуната е много хубава. Добре, шефа. Или кисела. Тя бръчена. Как платата, дълка? Айде бе. Направо нямам за Много вкусника. Нали имаш на изличъпшо и безмесъл? Не си моля. Мухо. Искам да си празня сега. Да, май жари. Ти много път. Да, паснах. По буклук на буклук. Много излагам. Идиота да се натъпчем. Не знам колко станаха. Много са. Не залязаха моя. Честно, слушата ще бъде. Това е не. Тук още на дъско весело. Да. Аз съм 5 четвърне. Правда? Като цяло, Четвъртин ги дам. Четвъртин ги дам. Червена не съм пробвала. Моя. Близко интересно ли става? не е трудно изобщо. Няма такова нещо. Добре. Ай. Просто някаква опиша. Добре. Ще няма тупане. Менги. Не може да се сложиш между зъбите, ма. Искам да ходя с другата страна, ама не мога. Ще се отдава скоро. Ей, сега след последната дъвка.
Тише пишете, приятел, че там защото вече ни ще се напълня. Ой, младей! Аж да. Сака глупа шока. Не мога да кажа. Можем. Плантат. Отчужи присака и да си сака, сака, не сака, не сака, сака, да си сака, сака. Сакал че! Сакал че, присака! Да се сакал! Но няма плю! Жалко да приближи. Ами днеска помощи! Днеска. Здравко здраве сбере! Здравко здраве сбере! Здрав да бъде, здравко! Правилно, Роско. Когато чувам банера, като някакъв кера, който е мен, кера към банк, Да плюй екрана е. и съм така, контейнер, костя комбат, и че се питат, че кразите го кости, как се питат, как се питат, да! Да, бе, добре, е хубаво. Охо. Не пробваме. Ай, ваша се наша костя бариката. Много безтрудно. Бъди. Пет пъти престилката парела пайсана, престилката пак не е обрана. Да се казваме на пенга. Не. Петрана! Кога парта? Не си хубаво! Пет пъти престилката пала. И престилката пак не опара. Плъсна скоростно с кросно изцедено вино повезе с солки колози. Чакай, още на мене. Когато Киро комбайнира, аз ще споделката, когато Киро комбайнира, като на кака края, кера, край химическия комбинат, където криха крадените кокоски, кака кера каза какъв кирсомин кира. Не забавно. Река пък порека харта силка, да решаш да ми си погибне. Бил съм се бил напил и съм се бил сбил. Или набил. Не знам. Това е кралица! Това е кралица! Това е кралица! За една нощ не се боли, надпис тук не се боли. Не се боли, скоро с не се боли, тъй като те и толкова не са близки, не са близки, не знам. Може би някакво ли се не боли. Най-яката дума повдигнати крак
О, поблъсна на сенга. Чесън чисто цепча. Бомбардировачки, бомбардировачки, които ги бомбардираха. Много откровено, браво! Аз сега му плю! Но плюе. Пуска се, ако дъмсата мрани. Ама скъпи приятелца, Това беше всичко от нас. за тази вечер. Той ден. Даже и обед. Сега сме на вечерната емисия, ако обичаш. Аз съм на обед на зоски. Така, още на мене. Нашия прекъсвам, той се обещавам. Не съм много обещавам. Това нас не го казах, това беше всичко от нас. не съм Мъгни се, ясно се разбирам в крайна сметка. Това махни един път по винаги. Това беше всичко от нас за тази вечер. Това беше всичко от нас за тази вечер. Желая ви... Ама ти сте... Ама не искам да ме покусим. Това беше всичко от нас за тази вечер. Аз бях изсел на Казует. Колежката си Така. колежката си тръгна по неизвинителни мотиви. Моля да извините. Това бяхме ние. Не искам да се прекъсвам. Това бяхме ние с нашите дъвки и скоро поговорки. Благодаря ви много. Пиздус. Ай, първо